Здравейте! Радвам се, че отново сме заедно. Защо ли съм сама? Продължаваме с серията Мобилни уроци в тази красива златна есен. И кого ще взема, откъде и как? Само след малко. И така, почти пристигаме към мястото, където трябва да взема талантливото момиче. И така, вече виждате, че не съм сама. Някой е в колата. Аз съм щастлива. Защо ли? Защото имам кафе. И вече всичко може да започнем, а ние докато почнем, то ще се стъмнива. Имайте търпение. Та, до мен кой е? Ралица Ганева се казва и съм на 15 години от град Карпул. И в момента съм 9 клас. Ралица, какво правим? Ние с тебе тук. Ти си в Попло, аз съм в Търговище. Що сме двете заедно? Занимаваш с това нещо. Да. Раличка, тя е скрита лимонка, сега ще ви каже колко хубави неща тя знае и съответно наистина е много талантливо момиче, но не само в сферата на пеенето. Кажи с какво се занимаваш като цяло, нали? Сега си 9-ти клас, но все пак. Ами, с доста неща се занимавам и харесвам в много различни сфери, но най-вече определям себе си като артистичен и креативен човек. Обичам да пея, нали, очевидно, да рисувам, да танцувам, също така си пея и на китара. Ое, да, тук отзад има, да знаете, една китара, ама да видим, ще просвири ли или няма просвири, малко по-късно. Да, също така много обичам да уча нови неща, обичам отскоро и да се занимавам с спиритуалност, по-скоро, така наречено, с карти Таро. Имам и доста... Увлечението на тинейджерите, ама да видим сега, ние тук ще предсказваме някои работи, така че останете с нас, защото ти е много интересен мобилен епизод с пеене, да. Да, и също така имам много кристали, красиви, които ми помагат с картите и като цяло. Просто доста различни интереси имам в много различни сфери. А тя май пропусна да каже, че поне аз като се срещах с нея и като се запознах, танцуваше и то много хубаво. Тя продължава да се танцува, разбира се, и да обича да танцува. С това също се занимава. Също така няколко пъти вече взима перфектно сертификати към къде, а си с английски език се занимаваш. Да, уча в училища Европа и се явявам понякога на изпити Кембридж в град Плевен. Също. Колко скромно, колко скромно, нали, само към Кембридж, нали, се занимава с езици. Много, много умно момиче. И така, те първо ще се запознаем. Коя зодия си? Близнаци. Близнаци. Днеска с кого съм? С добрия или с лошия близнак? Интересно днеска с кой съм, да. Ще видим. Ще видим, да. Ами, продължаваме ние по пътя и да ни е забавно и хубаво и да започнем все пак мобилния урок. Аромата на кафе в колата вече се носи. Госпожа Станкова се съживи и е време да започнем все пак нашия мобилен урок. Звучи една прекрасна мелодия, не знам дали я познавате. Ралечка, нали, свири на китара. Рали, кой е твой учител по китара? Камен Кулев. Господин Кулев, имате прекрасно момиче. Това попове, какви красиви момиче да има. Рали избра първата песен, която да ви представи. Коя е? Казва се Шало. Красива песен, балада. Така, искаме да ви покажем, когато се движите мобилно в автомобил, съответно и
свирите на преносим инструмент, как може да използвате фраза от припев и да се разпеете. Добре е да започнете да загреете от по-ниски тонове до по-високи. В ниския регистър трябва повече въздух, съответно не да притискаме, но все пак да го имате в предвид, че в ниския регистър като цяло трябва да имаме една хубава опора. Минаваме през един прекрасен парк, обаче тук, как се казва това, Рали? Ковачевско кале, уникално е, между другото. Така и да започнем. Аз викам да попеем на калето. Да, с въздух поемаш. Да, сега следващото тонче вземаме. I'm of the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Само за секундичка, когато в случая ground имаме там са три проходящи тона. Добре, и трите да ги подпрем с диафрагмата. Тук пак ще напомним от предния урок, и дишането е много важно нещо при пеенето. Затова при следващото тонче да го помислим. Дай да видим. Точно така. Да, сега пък опасността, която е към високите, като отиваме, да не вкарваме звука пък към носа, всичко да бъде хубаво, с добра дикция. Да, следващия тон. Стабилно, да. Кое тонче беше? Това е Редиес. Редиес. Чудесно. А ни трябва ти да стигнем до фа, където в случай изпълняваш песента в твоята тоналност. Много-много по-надолу слиза Рали. Като цяло, тъй като тя има желание да разработва и ниския си регистър. И затова ние така решихме това нещо да го да избереме. Да продължиме с следващия тон. Продължаваме с ми. Да. Да те помоля да изговорим един път текста само с опора на диафрагмата и в ритъм. I'm of the deep end. Разбираш ли, просто да го изговорим, да? I'm of the deep end, watch as I dive in, I never meet the ground. После? Crash through the surface, where they can't hurt us, we fall from the shallow now. Айде, следващия тон с тази хубава дикция и опора. Здраво, с повечко въздух. I'm of the deep... Хубава атака направи, да, от диафрагма. I'm of the deep end. И също вокалите да не ги стесняваме. Нали? Хубави вокали и добре е да резонира тона тук в гърди, защото все още сме в ниския регистър, да? Супер, да? Трите тона, да, които трябваше да подпрем, забрахме, да. Айде, последно с тона, който имаш че да изпълняваш, да го направим. Да? А, тук къде беше в нос? Да, може да се вземи миксово. I'm of the...
това е вече решение на всеки един от вас, как искате да започнете припева, нали, как го усещате като power, като емоция, нали, може и миксирано да се влезе и съответно може и с атака здраво, така, айде давай, райде, смело. I'm of the deep end, watch as I dive in, I'll never meet the ground. И тук така прави сега Рали нещо, което аз искам да го няма и това са повечето извивки, нали, за което сме говорили. Може ли да го направим всичките по-изчистено, без много извивки, да? I'm of the deep end, watch as I dive in. Викам вече да вземеш да дойдеш тук при мен и че да вземем да попеем да спеем. Кой ще кажеш? Да, идвам. Общо взето, отново здравей, Раличка, при мене. Продължаваме мобилния урок, ама тъкмо тя така притеснява ми сподели нещо. Да, че всъщност, когато седим в колата и диафрагмата е по-притисната и ти е много по-трудно да пееш. Точно заради това искам да кажа и това нещо може да се случи, си представете, ако играете мюзикъл или при актьорите как са на сцената, примерно било седнали, легнали, се налага да изпълняват различни роли, в операта също се налага, в музикалния театър като цяло. Затова това е много полезно. Човек, когато дори в къщи седнал на стол или дори на земята или пък легнал, също да си ги упражнява тези неща, защото в края на краищата музиката и като цяло песните при нас изискват да сме какви артистични, а пък артистизма изисква да си в различни позиции и тялото и трябва да свикне човек да я отпусна. Да. Ами да ги поздравим. Само, че преди това да им пожелаем нещо на хората, защото все пак много специфична песен изпълняваме. За какво? Еми, песента е балада и то е любовна, така че искам да ви пожелая да обичат, да бъдат обичани и просто да бъдат щастливи. А знаеш ли, че Брадли Купър и Лейди Гага са гаджета? Да, абсолютно. Даже проверих информацията след филма, те силно са се влюбили. Да. И общо взето тая химия, страст и огън при изпълнението на песента не е случайна. Но сега слушаме Ралица и Шало.
съм капанка. Ужас! Ама ужас, не знаете какви са капанците, леле майко, в България. Я кажи, с кого се славят? Всички така реагират. Ама защо ли? Кажи защо. Еми, първо защото имат много инатест характер. А, стига бе. Второ, защото имат много интересен диалект, имат много различен жаргон. Я кажи нещо на капански. Ами, много са фразите. Например, доста от тях са турцизми, останали от турско време. Например, една дума, която моята баба всеки ден използва, са лепки, чехли, никаква прилика. Дай ми лепките, ти вика. Да. Или чедо, дай лепките. Да. А, така, да, чедо, дай лепките. И видяхте ли сега на капански лепки? Даже значи, не чедо, ами джано. А, джано, дай лепките. Джалам, да. И ти отиваш и донасяш чехлите. Видяхте ли, да. Това майтапа на страна. Аз също съм от едно малко гръжче, така, общо взето израсла, Велики Пресав, където традициите са много важно нещо. Ние трябва да уважаваме корена си. Трябва да уважаваме нашия бит, култура, независимо с какво си занимаваме. Затова много искам да чуете песен на капански. С Раличка така малко ще ви попееме автентична капанска песен. Да, която е в изпълнение на Радка Радева. Тази певица е първата капанска певица, популяризирала капански песни в национален мащаб в България. И е много известна. Тя е от моето село, именно Сатина. И интересното е, че пред няколко години разбрах лека и пръст, че всъщност имаме роднинска връзка с нея. Охо, супер! То и оттам, значи в рода идва и това е възможността да можеш да пееш. Да. И доста, това е една от големите причини аз доста да си държа на корените и да се гордея. Така и трябва да бъде. И ето за това сме тук да накараме и всички, които ни подкрепят, слушат и да го споделят, защото хора, трябва да уважаваме мястото, откъдето сме тръгнали. Трябва. Никой не трябва да забравя откъде е тръгнал, а ние всъщност всички сме тръгнали от малките селца и градове, които са ни дали онова най-ценното. Най-ценното в душата и в сърцето. Да. Та, коя е песечката, която ще запеем? Ами първата е Мари Радо, Бяла Радо, която е доста известна. Мари Рали, Бяла Рали. Я да видим сега, дай да видим хубавата песен, да? Мари Радо, Бяла Радо, хубавице, галабице, любиш ли си друго любе, друго любе, освен мене, любиш ли си друго любе, друго любе, освен мене, любя, любя, как да не любя, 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 как да не любя. Едина е чуш меджия, а другия кавалджия, а другия кавалджия, ти си любе айлакчия. Ти пак айлакчия, кого не знаеш? Айлакчия. Кво значи айлак? Айлак. О, той въобще няма нито да люби, нито някакво да прави. Той по цял ден какво ще е на Фейсбука? На месенджа. Любито няма прави нищо. Те май напоследък са доста такива, които нищо не искат да правят и само да получават готово много неща, за съжаление обаче. Да. Обаче ние сме амбициозни, упорити и се стараем да получаваме всичко, което искаме и се борим за своите мечти. Точно така, ето с много труд. Да. И тогава обаче е много сладко. Много, много, много сладко, когато си го постигаш сам с много труд. Да, и го оценяваш. Точно така. Трябва. А другата песен, тя е така много силна, бавна, хубава песен. Да. Залюбих мамо Бяла Петранка, се казва. Започвам. Залюбих мамо
хубава песен. Аз направо тук се прикувах, заслушах се и да ви кажа какво около мен е само червено, жълто, зелено, такава красота наоколо от тази есен и направо не исках да спираш даже да пееш, толкова ми е приятно. Напоследък ти ми каза, че си 9-ти клас и обичаш много история, беше ми споделила така, като работим в един час, коя ти е любимата госпожа, госпожо, здравейте, как се казва госпожата по история? Любимата ми госпожа е Снежана Тодорова, госпожа Тодорова, като тази година всъщност не ни преподава, но миналата година просто се влюбих в начина и на преподаване и много я харесвам. Браво! Историята е хубаво нещо, като цяло е доста така сериозен предмет. България напоследък влизаме в един така сериозен период, като млад човек, който има граждански позиции. Какво мислиш за всичко, което се случва напоследък? Защото също, знаете ли защо подхващам темата? Защото бях ви споменала, че Рали има и сериозни интереси и много пъти ми е казвала, е така, като имам свободно време, влизам в сайтове, разглеждам информация и какво мислиш за всичко, което се случва? Ами, доста странни времена, с две думи. Странни, в кавички казано, да. Да, първо икономиката, второ политиката, трето тази криза изцяло в България и в света, COVID-кризата, просто доста се промени живота ни за последните вече почти две години. Много време. Да, много време. Крайно време е според мен вече да приключи, но само можем да гадаем кога ще свърши всичко. Това, за съжаление, аз примерно с тебе почти не си била на жив конкурс. Да. В повечето случаи се записваме онлайн, видеа и то емоцията по никакъв начин не е същата. Аз за последните почти две години съм учишла може би 2-3 пъти на живо конкурс. Да. Всички останали са онлайн и това просто убива емоцията и всичко желанието ти за изява на сцена. Тъй като да, има стрес, има вълнение, но това да станеш зад камерата и да пееш, според мен това не е конкурс, това не е истинска изява. Не липсва. Да, това си имат своите предимства, които учи на конкретни така специфични умения, нали, да си концентрираш бързо по същия начин, но ти дава и възможност многократно една песен да я запишеш, да. И съответно не е реално. Да. Абсолютно. Пред мен не е честна игра. Точно така, не е честна, защото напоследък има и хора, които пък злоупотребяват. Хора, спрете да злоупотребявате с това да си записвате предварително песните и в последствие и да си записвате и видеята. Да. Просто това е някакъв ужас и не знам кого лъжим. Журито ли лъжим, себе си ли лъжим, преподавателите ли, родителите ли и в края на краищата, да не забравяйте, че накрая имаме диплом и медал. Просто малко така се превърна в една грубо изиграна игра чрез тия онлайн конкурси. Някой, не всички, те си знаят кои са. Да. И дай Боже да се поправят през новите издания. Точно това нещо по някой път и демотивира участниците и спира да участват. Абе, тук напоследък моите ученици все ми приказват за един интересен персонаж в политиката, който пее и чела ли си за него? За една мадама от поп-фолк средите Луна. Разбира се. Много е в момента нашумяла. Тя и преди си беше. Но и аз много се интересувам по нея. Интересно ми е. И с интерес следя нейната предизборна кампания. Предизборната и кампания. Ами да. Браво. Не че я подкрепям, но харесвам я като един образ, като не модел за подражание, но е комична, забавна е. Различна. И, да. Странна, но различна. Странна, но различна. Тя още от
Big Brother така нашумя и не се притеснява нито как говори, нито как се появява в медиите като цяло. Доста противоречив образ, но интересно е да я следиш. Ма ти наистина да не би да знаеш песента? Да. Стига не. А, не вярвам, аз за пея да видя. Аз наистина ли, аз не съм да чу. Да, Луна Президент, песента, знам я. Стига бе, я ми за пея да видя аз малко. За Луна ще гласувам да стане президент и с нея ще царувам. Луна, президент! Леле, майчи! Духа на есенното настроение, както виждате зад нас тези красиви дръвчета, обагрени в жълто, оранжево, червено дори. Ние каква красота е зад нас. Точно. Реших да ви подаря една есена песен. Листата падат на Михайла Манинова. Ва-ва-ва-ва, много трудно парче. Но, ужасно! Да. Наистина убедих се в това, когато започнахме да я работим. Но наистина се заслужава, защото е една много красива песен. Михайла Маринова е една уникална млада българска певица и много се гордеем, че имаме такъв глас като нея, защото и песента още всеки не може да изпълни. Това е много е трудно. Ами, давай да чуем тази магия тогава. Аз се интервюирах миналата година точно по това време.
в нашата рубрика, когато беше он, така, как бяхме затворени изцяло, имахме онлайн рубрика в страницата на New Voices с известни личности, с, които са, бяха интервюирани от нас учениците, и много искам да ви благодаря за това отзоваване на моята покана, защото се получи едно много интересно интервю и много хора бяха заинтересовани, много хора го гледаха. Така е. Криси, бъди жива и здрава и ще се радваме скоро да те видим с хубав продукт и с това, което всъщност ти чувстваш и желаеш да осъществиш. През последната една седмица света, направо музикалните среди, се случи нещо уникално. За 24 часа една дама показа, че таланта, дисциплината и като цяло авторитета означават много, който си изградил. И това е всъщност Адел. Адел, уникална. Да, просто голям фурор. За 24 часа в YouTube, в Spotify, над 90 милиона, 100, над 100 милиона всъщност гледана е песента и просто съм възхитена от заряда, който влага във всяка една песен и начина, по който работи. Да. И всъщност днес аз исках да ви поздравя. Да ме изненадаш? Да. Леле, я да видиме. Тук хора стават някакви интересни неща, които не знам, че ще се случват. Една малка част от новата песен на Adele, Easy On Me. Веднага тя просто се едно татуширва. Кара да мислиш назад в живота си или евентуално напред за бъдещето си. Текста е много силен. Много силен, да. И съответно много ми хареса и ти напринесе много нежно, много хубаво. Ами да си пожелаем какво скоро да видим албума. Да. Уникална песен. Имаш много награди, сподели, кои са така сред наградите, с които най-много се гордееш? Ами, да, наистина имам много награди, но тези, които са ми най-скъпи, най-ценни, са винаги свързани с места или песни, които най-много обичам. Например, една от моите най-скъпи награди е например, първо място в Капанския събор в село Садина. Между другото, тук е мястото да споделя,
че за автентичните песни, които ли чухте с Ралечка, освен аз с фолклора работи и един много добър специалист от Попово, колежката. Нека спомени името на твоя преподавател. Госпожа Русица Пенчева. Госпожо Пенчева, благодарим ви, че поддържате автентичния фолклор в Попово. Много често и самата госпожа ти акомпанира и то с гадулка. Да, тя свири на гадулка. Поздрави! Поздрави на госпожата. Та, казваш, че наградите от с автентичния фолклор, с който си се явявала. Да. Са едни от тях, да, скъпите, които са ти. Да. От Капанския събор Здрав корен, здрав дух, който се провежда на всеки 4 години, като 2018-та участвах аз. И също така друга моя любима награда, ценна, скъпа ми е също така моята авторска песен, която получих като награда от Proxy Studio през 2018-та. Там беше на съяви на конкурс, да, с областта на по-популярната и забавна песен в град Шумен. Децата на България пеят, танцуват и рисуват, май се казваше, да, конкурса, да не объркаме. И там случая Рали получи една прекрасна награда, по-ценна от диплом. Да. Това е да ти подарят авторска песен и тази песен Цветно ти я изработи и я снима в град Попово. През 2019 се реализира и всички почти мои приятели, близки ме свързват с тази песен. Ами, това е страхотно и тя някак си от първия момент ти пасна, защото една такава слъчезарна, весела, ти си такава. Да. Даже тъкмо преминаваме през част от снимачната площадка на клипа, да, точно така. Графичите, където снимахме, беше прекрасно преживяване. Благодаря много на Николай Райнов и Емилия Божилова за прекрасната песен, която продължавам да си пея и да си я слушам почти всеки ден. Тук е момента да кажем господин Райнов. Ако не сте ни забравили, Рали, с удоволствие би пяла отново ваша песен. Да, защото беше прекрасно преживяване и тайният продукт беше много добър и много би хареса. Ами то много хора участваха и студиото Диан Димитров, където записва аудиото, и също са при господин Райнов, да, ти записа, да, извинявам се. Същевременно с видеообработката, да, Антон Бориславов, нали, където участва, с момичетата, които танцуваха заедно с тебе. Абе, въобще един краен продукт, видеопродукт, лесно ли се създава, защото ти мина през такова нещо? Какво мислиш? Ако беше лесно, всеки щеше да го прави. Просто един пълен работен ден. Започнахме в 9 часа и свършихме около 6. Представете си колко беше изморяващо и дълъг просто процес. Също така искам да спомена един интересен факт. Всъщност в началото аз изобщо не вярвах в тази песен. Вие ме мотивирахте и ми показахте просто красотата, която можем да създадем. Чрез тази песен, да. Да, аз благодаря в момента, да, че спомена това нещо, защото много хора първоначално, когато чуят песента, те не усещат изцяло ритъм, хармония, мелодия, нали, и все пак, когато получиш демо, композитора, той не е певец, не може изцяло да представи песентата, и тук вече сме на помощ педагозите, които да могат да те мотивират да дадеш всичко от себе си или пък да я изработиш близка до твоя стил, да, това, което си ти. Да я приемеш като своя и да я отсветиш със своя глас, със своя тембър, със точно своя така стил на пеене. И аз много се радвам, че
наистина крайния продукт е, продукт е страхотен, както и много благодарим на, на община Попово, да, защото всъщност те застанаха за този проект, за да го осъществим като краен продукт. И стана една тинейджерска така приказка, готина, светна, красива, музикална. Бе, хубаво се получи и аз много се радвам. Много ми се ще, ти беше споменала, нали, че гледаш на карти, Таро. Хора, вие, които гледате, в момента предлагам нещо да направиме. Какъв съвет ще дадат картите, Таро, за бъдеще като цяло? Ще имаме ли късмет? Можем ли това нещо да, да разберем? Я да видим сега. Ама покажи си картите, защото те не ти ги виждат, а така, вижте какво става тук сега. Гадателката Ралица Ганева, музикалната гадателка Ралица Ганева. Вещица даже. Капанска вещица! Капанска вещица. Ами, излезе много положителна карта. Стига бе. Искам да кажа само, че това не е нагласено наистина, просто тази карта излезе. Каква е тази карта? Ужасно позитивна, 9 пентакли е и е много позитивна, особено в материален аспект. Ще бъдете щастливи, образовани, ще си позволите неща, които задоволяват вашите искания. Ще получите всичко това, което искате и ще имате огромна материална сигурност. Леле, споделяйте това видео, значи колкото повече хора го гледат, повече хора да имат късмети да сполучат. На конкурси или така, когато имаш някакви притеснения, имаш ли предмети, които си носиш със себе си? Ами да, както споменах по-рано, имам колекция от полускъпоценни камъни, които много харесвам. Откъде ги търсиш и ги намираш? Повечето ги купувам, но сега съм донесла любимият ми, а именно ето така изглежда този. И е, и го намерих в планината, в гората, в планина Родопи. Ходих на екскурзия и го намерих. Тази Родопи ти ми е любимата планина. Уникално. Уникални пейзажи и уникална природа и успях да го намеря. Енергиен камък, я дай да, доста да се... тежи. Да се захвана до него, да. Не, между другото, ние хората, както днеска споменахме, като цяло в това, в този час, нали, мобилен, че не трябва да се отделяме от корена, така и от земята, нали, защото да, тя ни дава енергия. Mm-hmm. Нещо страхотно. Ами, тъй като говорим за земята, ние сме ви подготвили нещо пак истинско и много вдъхновяващо. С което така мислим да ви поздравим и да приключим нашето видео. И също така, тъй като сме на тема природа и стихии също, донесох и един рапан, една раковина, която намерих за последното ми ходене до морето. Искам да кажа, че аз имам много силна връзка с морето, много обичам морето. Аз съм родена в град Варна и просто много обичам да ходя на почивки близо до морето и имам голяма връзка и то е, и усе, си го слушам, да, страхотно, много добре. Звука на вълните. Морето те зарежда. Да, наистина. Ами, дай сега и ние обаче да заредим, предлагам хората с нещо истинско, българско. Какво си им подготвила? Подготвих песента "Притури се планината" в изпълнение на Невена Цонева и аз лично много харесвам тази песен и я чувствам много близка до себе си, така че ви поздравявам с нея. Много се радваме, почти сме май към края, за съжаление, на нашия урок, дано да продължим, разбира се, с тази традиция. Нека тази песен, с която ще завършим, да ви зареди изцяло. Да.
А именно претури се планината в изпълнение на Невена Цонева. Ами не, тя е май в изпълнение на, на Невена Цонева, обаче ще бъде този път кавър от Ралица Ганева. Да. Да. Да, този път, да. С това, че любовта е най-силното нещо в живота и най-свързващото позитивно нещо, защото било от родителите към децата си или, млади, или като цяло един към друг хората. Затова, хора, бъдете честни. Така, един призив към всички млади хора да се уважават, да са отговорни един към друг и да се обичат. И никога да не се отделят от своя корен. С да. Това, може би, е нашето предизвикателство. И с Ралечка ви даваме много целувки.